Здравейте, любители на пътешествията! Днес ще бъде толкова вкусно и толкова възбуждащо апетита, че ви предлагам да изприпкате до хладилника, докато ви казвам, че гледате Друмомания по здравната телевизия Кот Хелт с мен Магдалена Гигова. Започва вкусното предаване! Днес в студиото сме заедно с Мариела Балева, журналист от вестник Труд, с която извадихме големия късмет, някакси между две заключвания да отскочим до Истанбул. По покана на Турското министерство на културата и туризма, с Мери бяхме поканени на едно гурме пътешествие, т.е. да изследваме новостите в турската кухня. Здравей, Мери! А новостите в турската кухня са много, но първо може би трябва да кажем, че Истанбул е град, в който храната е издигната в култ. Майче, храната е нещо, без което не може. И едно пътешествие в Истанбул, независимо дали е да видиш забележителностите, културната история на тази една невероятна страна, кулинарията е нещо задължително. Да, всъщност те искаха да ни покажат и уличната кухня, уличната храна и така нареченото фюжън гурме. И успяхме да го видим. Мери, нямаше ли усещането през цялото време, че всъщност имаме една, ако може да кажа, една обща кухня с кумшиите? Ами да, ако вземем заглавията на всичките храни, които ползвахме, които опитахме, като започнем от баклавата, бюрека, Кювеч, кюфте, мару, домат, да, всички, и мамба ялда. Всички тези неща и ние ги имаме в нашата кухня. На шкембето му викат и шкембе, но няма значение. Да. Мен ми направи голямо впечатление това, че сега заведенията вече почти не отварят, защото не виждат смисъл. Те би трябвало там според кмета на Истанбул да затварят в 8:30 и те си казват за какво да отваряме. Да. Обаче пък тези, които работят, предлагат много интересни неща. Например, двамата шефове, така наречени темел, в Алеф, което на кюрдски диалект означава жарава. Този ресторант беше наистина изключително интересен, защото има една невероятна гледка към Босфора и ние имахме с теб щастието да бъдем горе на терасата, където гледката е страхотна, а пък това, което ядохме с всичките разядки, предястия, докато стигнем до основното ястие, нали, се шегувахме, казахме да имаше нещо за ядене след това предястие. Но едни невероятни вина, които опитахме, 4 вида, доколкото си спомням, бяха. Това показва една култура, която Турция наистина дава, освен на туристите, тя е в сърцата на турците. Тук може би трябва да кажем, че всъщност двамата шефове, които според местните заслужават поне една звезда Мишлен, да, се занимават с това да умесват номадската кухня от цяла Турция, заедно с някакви нови идеи, но всъщност и балканска, защото имаше и една такава черногорска или босненска разядка беше. Да. Наистина бяха интересни вкусовете. Ако си спомняш, ни сервираха шалгам. Шалгамът е сок от един тъмнолилав морков. Тъмнолилавия морков е предтеча на сегашния оранжев морков. Обаче той е 28 пъти по-антиоксидантен, отколкото нормалния морков. И в Турция продават шалгам почти навсякъде. Но на нас ни го сервираха с малко текила вътре. Е, сега няма да ми стане любимото питие. Обаче вкусът беше остър, но незабравим. Вкусът наистина беше уникален. И с този лек алкохолен така придатък на текилата му предаваше един много шармантен вкус, така да го кажем. На мен много шармантно и беше и розето, в което имаше ванилия. Ванилия и карамфил. Не, карамфил и канела. И канела, да. Може да звучи извъртено на някой, но наистина беше хубаво като десерт. Не, това беше един такъв необичайен вкус, който придаваше, разбира се, и чар на цялата тази вечеря. Времето беше страхотно. Нищо, че беше 10 часа вечерта, да кажем. Разбира се, в България било по-студено, но там
кухнята и това, което показаха като сервиране, като обстановка, наистина заслужава едно уважение. Поне, о, да, да, голямо уважение заслужава и нашата екскурзоводка там, Айшем, да, Айшем, която се оказа, че е била и екскурзоводка на Меган Маркъл, да, още докато тя била, в... дето била звездичка в, да, костюмари. В костюмари, да. И сега за срам на Айшем, която не гледа точно такива сериали, изобщо не знаела на кого екскурзоводства. Меган Маркъл обаче била много доволна и си пуснала снимка в Инстаграм с нея и започна идват някакви предложения. Няма значение колко ще струва, искаме вие да ни разведете. И тя предполагаше, че цялата тая работа била само за да научат разни клюки за Меган Маркъл. Между другото, Айшем е една страхотна млада дама, която... За млада ще черпи определено. Която изглежда прекрасно, но тя се оказа, както разбрахме с теб, и най-добрия екскурзовод гид в Истанбул, което ни имахме, разбира се, този страхотен шанс. И тя успя да ни покаже не само кулинарната част на Истанбул, но и историческата част, която знаем, че когато човек тръгва за Истанбул, това означава, че той първо обича забележителните места, обича историята, обича културата, обича и кулинарията. Хубавото хапване. Но хубавото хапване. Но освен това, може да кажем, че ако търсиш някъде хаос и безпорядък, Истанбул е едно чудесно място, да, за трафик. Също си спомням, че тя ни каза, което ние успяхме да се убедим, надявам се, с теб, че Истанбул е прилича на жена, която бавно разкрива прелестите си. И ако искаш да я разбереш, да я опознаеш, трябва бавно да вървиш и да усещаш всичко това, целият този чар на Истанбул. Е, трябва да имаш и правилния водач, да, в дебрите, да, на женската, да, душа, да, на Истанбул. Да. Защото жената, както казват комшиите ни, уйди са на акъла. В програмата не беше влязло разглеждането на Света София, след като вече е станала джамия. Да. Но тя успя да намери една пролука между две молитви, когато е разрешено и на туристи да влизат вътре, разбира се, с шалове с на главите. Да. И пак намери едно възелче, защото там стоят в самата джамия, се разхождат царствено ини дебели котки, точно като сайбии, както, да, пак биха казали турци. Това са господарките на Истанбул, както ги наричат. Да, котките. Тя ни разказа историята за Глии, която била едно тигърче, такова коте, която била талисманът на Света София. И когато там отишла Мишел Обама, разбира се, се навела да погали Гли. И естествено, винаги такива снимки са умилителни. И кадъра с Гли обиколил цял свят. Цял свят обиколил. И тогава животното се скрило за един месец. Защото някакви досадници на пълчища влизали вътре и искали да го галят. И съвсем... Ние се убедихме в това желание за галене на котките, защото ние всички, цялата наша мъничка група, като видяхме котка някъде, това бяха сигурно фотосесии, които траеха поне по 5 минути. Да, примерно от 700-те снимки, които съм направила в Истанбул, сигурно около 300 са на котки, случайно минаващи и много охолни. Моят смартфон е същия. Да, обаче тя каза, че това е много показателно някакси. Са намерили хората, които са против това музеят Света София да стане джамия. Да. Гли е починала 2 седмици след като се превърнала в джамия Света София, но да не... Да не влизаме в политически, да, политкоректната... Еми, в крайна сметка, пък ние бяхме тръгнали там на гурме пътешествие. Да. Беше много любопитно това ходене по улиците и опитването точно на така наречения стритфуд, защото те пък си работят денонощно. Даже бяхме, ако си спомниш, в една работилничка за пиде, където хлебарят от 1964 година, 7 дни в седмицата, ама ти го виждаш, той е като робот, хвърля едни пидета в фурната и после ги изважда топли, а тестото идва отгоре със специален асансьор от втория етаж, готово. Да. И имахме шанса да опитаме неговото пиде, което след това стана във вид на лахмаджун, нали, вид турската пица, която намазаха с кайма, с различни нарязани зеленчуци и така нататък. Това са неща, които тук рядко може да видим, нали, човек, който да работи 50 години без почивен ден.
О, да, да, ама те сигурно всички останали са така. Добре, нека да изброим какво още ядохме от уличната храна. На мен най-вкусно ми беше компира. Това е печения картоф в специална фурна, разделен на две, който можеш да намажеш с масло, с каквото искаш. Можеш да сложиш вътре наденички, трошия, печен шоколад, хайвер, каквото има, което го предлагат на място. Но това се оказа една много вкусна храна. Освен това, навсякъде можеш да си купиш и да опиташ прочутото чикюфте, което е наистина направено от булгур. Вътре се слага сурова кайма. И вече не е сурова, от хигиенна гледна точка. И много подправки, което наистина е много вкусно. Има легенда как се прави чикюфтето, че сутрин рано в 5 часа мъжете сядат около една маса, пият яни ръка и почват да месят чикюфтето, и до обяд и чикюфтето, и те са готови. Да. Другото, което беше много вкусно, аз си признавам, че не обичам миди, но тези миди, които опитах, уличните в Истанбул, ме зарибиха абсолютно. Опитахме мидите опитахме ги при господаря на мидите, както се нарича. Това е едно място, което е съвсем близо до Мабахче и до известния хотел 4 сезона. И мидите са разтворени на две, пълни с ориз и с лимонов сок, което просто е фантастичен вкус. Наслада за мецето. Ама и мидите така нанизани на шиш, да, увити с някаква панировка и пуснати във врящ олио. Пържените миди, да, които опитахме в една пряка на изтитлял главната улица. Невероятно, наистина. Храна, която не обичам, се оказа изключително вкусна. Значи това означава, че ако ходиш насам натам и опитваш местната храна, винаги можеш да поискаш и да ядеш това, което си мислиш, че никога няма да опиташ. Ето, задължително се ходи там, където се тълпят местните, ако искаш наистина да се потопиш в кулинарната специфика на мястото. Ние ходихме и в едно място, което се нарича Чия. И там пак главният готвач, той пък е световна звезда. Муса, който е световна звезда, защото Netflix му е посветил целият пети епизод, цял епизод от петия сезон на Chef's Table. Да. Той пък на него му казват, ще си кулинарен антрополог. Да. Как звучи? Защото ходи, записва рецепти от бабите, прилага ги и там се готви само сезонна кухня. В седмицата няма две еднакви менюта. И същевременно само с местни продукти. Може да кажем, че първо да кажем на зрителите, които смятат да посетят Истанбул след заключването. След локдауна. Ресторант Чия се намира в азиатската част на Истанбул, в квартал Кадакьой. Той е, влизайки вътре, виждаш, че това е едно съвсем нормално заведение, с ненормално вкусна храна. Да, нищо. Това е такова квартална кръчма. Квартална кръчма. Но това е едно от заведенията, в които можеш да опиташ всичко, което виждаш, без да поръчваш цяла порция, което ще ти бъде поднесено с един невероятен вкус. С салтанати. И цялата маса можеш да я да бъде покрита с поне 10 ястия, 15 и така накат. Вкусът на хута не мога да го забравя, и на боба, който беше невероятен. А ишкембе чорбата беше доста интересна. Да. За мен най-голямо впечатление ми направи това, за което този, който поднасяше, ми каза, имаш право до три пъти да познаеш какво е това. И аз и трите пъти не познах, защото се оказа сладко от малки бейби пътладжанчета. А то приличаше на животно, приличаше на някакъв плод, на какво ли не, но за пътладжан въобще не се сетих. Маги сладката бяха невероятни, като успяхме да опитаме от всичките, които ги имаше за деня, нали? Освен от пътладжан имаше от изсушени доматчета, от тиква, от зелени орехчета. От зелени орехчета.
Просто не знам дали е времето сега да говорим толкова много за храна. Еми, ние повишаваме слюноотделянето на зрителя. Да. Той според мен е търчи към хладилника или до, да. До, поне до кутията с бомбони в шкафа. А също така, аз пък специално си взех едни ярко, ама розово пембе маслини. Маслините. Не, оказа се, че просто ги боядисват в сок от свекло. Да. Обаче пък като занесеш вкъщи такова едно пембе на маслина, която прилича на бомбон. Получаваш отличен. Абсолютно. Сега аз нещо не успях да харесам кукуреца, което са ситни акнешки червца, напластени много на един шиш и те така си се въртят. Човека им говори, сякаш е свещенодействие. И на външен вид изглеждат много привлекателни, обаче на вкус някакси не ме грабнаха. При мен беше същото, защото може би, защото аз не ям шкембе. Но пък шкембето, което опитах там, беше просто превъзходно. Така че може би трябва да се научим с теб да едем червца. И не можаха тук да ни научат, но пък... Не може всичко да ни бъде... Помниш ли пък туршиите какви бяха? Влизаш в един магазин за туршии, който е все едно библиотека с хиляди книги, които трябва да прочетеш. И знаеш, гледаш туршии от банани. Разбира се, очудването беше огромно, но пък преди този магазин за турши, минахме през страхотния рибен пазар на Бешикташ, който задължително трябва да бъде посетен от всеки един, който отиде в Истанбул. Ми там един продавач толкова много те харесваше, че те гонеше да ти подари риба. Вика, комшо земия, казваш, ама не мога, бе, къде ще я нося? Майди обаче първо каза, че съм холандка. Аз казах, не. Е, дама на холандката в твое лице не подари риба, пък на комшията подари. Комшията веднага подари риба, обаче непременно искаше да се снимаме. Разбира се, направихме снимката. Това са едни такива много приятни, сладки спомени, които галят душата и можеш да разкажеш с удоволствие на приятели, дори на зрители. На финала да кажем, че се представихме много добре и в Кулинарната академия Усла, където Дженк. Шеф Дженк ни каза, че дядо му е от Балчик. Да. И може би затова се отнасяше много ласкаво към нашите кулинарни умения. Все пак ние си признаваме с Мариела Балева, че съпрузите ни готвят от 30-40 години и не сме влизали в кухнята. Обаче се оказа, че това е като колелото. Карането на колело не се забравя. Много, много хубаво се представихме. Невероятният сутляш, който предполагам, че освен ние с теб и други от зрителите, може би си спомнят, имат лоши спомени от детската градина. И винаги беше загоряло млякото. Непрекъснато ядяхме мляко с ориз, което беше загоряло. Но сутляша турския в Истанбул, който ние с теб направихме и който се продава въобще, това е едно от кулинарните чудеса на Истанбул, сутляша. Има го във всички кулинарни книги. И в последните няколко минути да се похвалим, че заедно сътворихме едно канапе, което се нарича султанска вкусотийка и се прави от... Понеже, канапе от патладжан. Да, канапе от патладжан и сос бешамел. Понеже пак има такава красива история, султанът се бил влюбил в френската кралица. Да. И тя, когато дошла на гости в Истанбул, той заръчал на своя готвач да направи нещо, което да бъде смес от турската и от френската кухня. И той първо опекал на жар патладжан, като го оставил така, да има малко черни люспички, за да мирише на огън, след което го нарязал така на едро, сътворил сос бешамел, всичкото това го объркал и това е канапето, върху което слагаш таз кебаб, познати от нашата кухня. Да, който ние с теб успяхме да направим много добре. Еми така поне казаха околните, ама си го изядохме. Шеф Дженк ни похвали. Сега и личеше, че не е от куртуазия. Получихме специално. Може да е добър актьор човек. Все пак, дядо му е от Балчик. Не може да не кажем, Маги, нищо да не кажем и за рибата, която беше в един прекрасен ресторант на Босфора, която шеф-готвача ни приготви с невероятно удоволствие. Когато ни я донесе да я видим, мърдаше с опашка. Ами ние до толкова възбудихме апетита на зрителите, че трябва да престанем, защото подозирам, че ще ни съдят за пристрастяване към храната.
Много благодаря на Мариела Балева от Вестник Труд, с която споделихме и това нейно гостуване, и нашето гостуване в Истанбул. Моля ви се, не сменяйте канала, защото ще продължаваме да ви измъчваме с вкусни гозби. Продължаваме с вкусните теми. На гости ми е Анелия Талиб, която е собственик на салон за красота. Дълго време е живяла в Ливан и сега ѝ е много мъчно, че заради коронавируса не може да отиде и да си види децата там. Но пък днес няма да си говорим за трудни и тъжни неща, а за красота и възбуждащи апетита гозби. За жалост, ние научаваме за Ливан само когато влезе в новините с някакви размирици или престрелки и не знаем, че това е една безкрайно красива страна, в която сутрин можеш да караш ски, а след обед да отидеш и да се изкъпеш в морето. Така ли, Анелия? Абсолютно, точно така е. Колко време си живяла в Ливан? 2 години. Само две? Само 2 години, но всяка година прекарвах около 1 месец там. Значи може да се каже, че си вече нещо като специалист по тази държава. Кажи ни, къде е по-красиво? По крайбрежието или някъде, примерно, на планината Баалбек или горе в планините, където може да се кара ски? Всяко кътче си има своята красота. Аз лично много обичам морето и на мен по крайбрежието много ми харесва. Там и прекарах времето ми в град Тир, който е град в Южен Ливан. Много прилича на нашия град Созопол за зрителите. Планината също е много атрактивна. Тяхните кедрови гори. Много емоция има в Ливан. Това, че тя е компактна държава, тя е около 11 пъти по-малко от България, но със същото население, много лесно е да я обиколиш, да стигнеш от една до друга дестинация, от едно до друго кътче. А какви са ливанците като народ? Широки души ли са? Да. Или си живеят вътре в семейството повече? Не. Те са много обичат чужденците. Много са отворени към чужденците, както и към тях самите помежду си. Определено ливанците знаят как да живеят. Като каза знаят как да живеят, веднага се сещам, че сигурно обичат и да си хапват. Много обичам да ходя на ливански ресторант, точно, въпреки че не съм ходила в Бейрут, това ми е мечта. Коя е характерната гозба за Ливан? Като се почнем от арабския хляб, който е прекрасен. Аз обичам и тяхния царевичен хляб. Табулето, прекрасната им салата с магданоз. Характерното при тях е сиропа от нар, който присъства в голяма част от тяхните специалитети. Сладките им са невероятни, огромните им магазини за сладки. Моята любима храна в Ливан е мулхие. То е зелено листо, което се приготвя с пиле или с друг вид месо по желание. Хумуса, табулето вече го казах, лозовите им сърмички са прекрасни. Много красота има в тяхната храна, много изисканост като приготвяне. Самите размери, те са така малки като размер, красиво оформени. Определено те се наслаждават на храната, на самото и приготвяне, както и на самото и консумиране. А как стои въпроса с виното? Там изобщо с алкохола. Светска държава ли е или като мюсюлмани, нали, част да, от тях се въздържат? Да, благодаря ти за този въпрос. Действително, че Ливан е букет от различни религии. И там всеки е свободен да прави това, което пожелае. Мюсюлманите и християните, те живеят в прекрасни отношения. Да, част от мюсюлманите, те не пият алкохол, но християните пият алкохол. Така че Ливан е една от държавите, затова е предпочитана от част от другите арабски държави, защото в нея има и тази светска част на живота. Не напразно и на тяхните паспорти пише единствено Република Ливан, всъщност те са република. Така че много добре си живеят като букет от религии, като различни култури. Всеки има своите предпочитания. Да, можеш да отидеш на трапеза, където е лишен от алкохол, но тъй като аз самата много години съм живяла с ливанец, който не е пиел и не пие до ден днешен. От тази гледна точка и аз не съм пиела, защото за себе си приемах, че когато човекът срещу теб не пие, не е особено красиво дамата да... Никога не съм била спирана. Да, аз съм живяла с мюсюлманин, между другото. И отгледна, аз съм християнка.
имахме чудесна хармония в брака си. И това, което мога да кажа, е, че ти можеш да се веселиш по еднакво прекрасен начин и с алкохол, и без алкохол. А как се веселят ливанците? Умеят ли да го правят без алкохол? Умеят да го правят чудесно без алкохол. Аз съм присъствала на много тяхни събития, като започнем от сватби, годежи и до семейни събития като вечери. Да, умеят да танцуват, умеят да се веселят, усмивките им не слизат от лицата. Тя е средиземноморска слънчева държава. Действително, че независимо от събитията, които се случват там, във връзка с неспокойния регион, те много бързо забравят. Много бързо се пренастроят и превключват от трудните моменти в тяхния живот към забавните. Умеят да разпускат. Също така съм чувала, че да речем, след като имало някакви размирици и витрините са счупени, те просто слагат едни дъски и магазина продължава да работи, защото са търговци по душа. Действително е така. И те така са родени, така живеят. Аз бях там 2006 година, когато беше голямата война с Израел, с моите деца. Труден период. Действително труден период. Виждаш, както виждаш ужаса в тяхните очи, така след като всичко отмине, виждаш как им се озаряват погледите. Те просто забравят. Най-хубавото е това, че на следващата година, когато отидах, там нямаше и следи в по-голямата си част на Ливан, където се е случило. Те много бързо възстановяват. Умеят бързо да възстановяват щетите след тези събития, както емоционално, така и физически. Не напразно наричат Ливан Швейцария на Близкия изток. Абсолютно. Къде обичаш да ходиш, когато си в Ливан? Освен в град Тир, където е семейството. Аз обичам да ходя в Бейрут. Обичам да ходя. Моето любимо място е замъкът на Муса, който е в планината. Това е наистина моето любимо място. Много ми въздейства този обект и самия факт, че неговите съученици са му се присмивали, че той има мечти, че той няма да сбъдне мечтите си. И всъщност той в този замък, във всяка една от отделните части е изработен част от неговия живот. Как е минал през трудните моменти, много душа е вложена там и самия той посреща хората на входа на замъка. Дори самата врата е направена по-ниска, за да може всеки, който влиза, да се прекланя пред труда му и пред това, че не са вярвали, че той ще сбъдне мечтите си. А какво представлява този замък? Той го е построил с двете си ръце. Това е било мечтата на живота му. Това е била мечтата на живота му. Да, той е в планината и във всяка една има различни статуи, скулптури вътре. Самите неговите учители как се държали с него, различните етапи от живота му. Влизаш наистина в един замък и проследяваш живота на една личност. Самата планина, самата енергия там, като усещане. Много обичам, качвайки се на Велюга, разглеждаш, виждаш отдолу, както е морето. Откачваш се в един ресторант и отдолу буквално гледаш Ливан, морето, планините. Действително, аз обичам много да се разхождам там навсякъде. А на планината Баалбек, която е един от символите на Ливан, ходила ли си изобщо? Какво може да се види там? Ходила съм, да. Ходила съм. Дори бяхме на гости в наши приятели. Разгледахме самите арки, които са останали. Всичко действително, че там е, да, това е по-различно като усещане, като една, за мен лично, там аз се чувствам по-сериозна като отида. Като се, да. Там има, доколкото знам, някакви останки от Древен Рим. Точно Древен Рим, както и в Тир, град Тир, стария град. Точно така, останки от Древен Рим. Действително, точно може би за това на мен ми навява една сериозност като усещане, защото това е та по-различно от останалата част от Ливан. Ти каза, че Тир прилича на Созопол. Сравнявам го от тази гледна точка, как могат да си представят зрителите като един по-малък, красив морски град. Кажи ми, моля ти се, за ливанския кедър, който е на знамето на Ливан. Да, и имам да. Чувство, че кедровите ядки се слагат във всичко. Наистина се слагат във всичко. Да, кедъра, той е символа на Ливан. Той присъства, да, както в тяхния флаг, така и в тяхната природа, така и в тяхната кухня.
кедровите ядки са, да, кедра е традиция на, действително на Ливан, много красиво дърво, много вкусни ядки, както и друг символ на Ливан. Аз мога да, така да си позволя да кажа, това е певицата Фейрос. Разкажи ми малко повече за тази певица, защото честно признавам си, нищо не знам за нея. Нейният глас действително е толкова разпознаваем, толкова различен. Ливанците много обичат да я слушат сутрин, когато си пият кафето. Много емоция. Мен също ме докосва, доколкото разговаряйки с дъщеря ми Патрисия, скоро ми изпрати снимка, че самият президент на Франция, когато е бил на посещение в Ливан, я посещава в нейната къща. Действително, това е както кедъра, така и Фейрос, това е олицетворението на Ливан. Може ли да се каже, че Фейрос е ливанската Лили Иванова? Да, разбира се. Да. Те са много различни, нормално всяка една има своята идентичност, но да, можем да кажем, че Фейрос е ливанската Лили Иванова. Те и двете продължават да творят и да радват. Двете ти деца, Патрисия и Амер, живеят между Ливан, София, Лондон. А какво обичат да правят, когато са в Ливан? Те се чувстват много добре навсякъде. В момента аз съм изключително щастлива, защото моите две деца, те са много позитивни. И Патрисия и Амир, в тях няма грам драма по отношение на пандемия, на това, че те също са затворени в момента в Ливан. Дори на последния ни разговор синът ми каза, на камера говорим аз и дъщеря ми, как няма да прекараме Коледа, защото така е най-разумно за всички. При което той се обръща, Амир се обръща и каза, аз не мога да ви разбира, вие като драматизирате в момента, ще се телепортирате ли? Това е в целия свят, ще има много други Коледи. Ние сме заедно, постоянно разговаряме. Те спортуват, те живеят в голяма къща, дори в момента спортуват в къщи, имат домашни любимци, за които се грижат, хранят изключително здравословно. Да, те все пак са половин ливанци и типично за това много е важно. Плодовете, смутитата, от какви продукти са направени, те да са озряли, да са здравословни. Много внимават за начина си на хранене. Да, аз няма да споменавам, но всъщност тази пандемия по отношение на здравето на сина ми за мен беше голям шок. Всичко е наред вече, всички сме живи и здрави, което е най-важно. Разхождат се, шофират. И двамата. Баща им отделя много време за тях. Дъщеря ти учи нещо, което може би ще е много полезно в бъдеще. Да, дъщеря ми завърши филмово изкуство колеж в Англия. Това може би няма да е много полезно в бъдеще, но кой знае? Кой знае? Никога нищо не знаем. Да, в момента тя учи алтернативна медицина. Изключително много се надявам и двете мечтаем един ден да работим заедно и да творим красота между България и Ливан. А защо не и други държави? Ливанките очевидно държат много на красотата си, защото едни от най-красивите арабки, които съм виждала, те сигурно на арабка ще се обидят, са ливанките. Поддържат ли си красотата? Въобще какъв е критерия за красота там? Много е различен между самите тях, както и в България виждаме различни личности, различни критерии за красота, така и там, както по отношение на религия, на култура, така и по отношение на красота, имаме един голям букет от разновидности, разновидни личности, но всички са красиви и много се грижат за себе си. И там ли важи това, което важи в останалия арабски свят, че жената трябва да може с очи само, защото понякога се случва да е заболена, с очи да дава знаци на мъжа и това се предава от баба на внучка, от майка на дъщеря и затова и са много гримирани? Да, те имат много силни очи. Чудесно говорят с тях, като цяло чудесно говорят и с жестовете си, с тялото. Има една изисканост в поведението и самия им език е по този начин. Те пеят, като говорят. Действително, начина по който разговарят, начина по който се държат, жестовете им, очите, те помагат, освен на очите си, със самите си жестове, езика на тялото. Те са хубави жени, знаят го и умеят да
не бих казала да се възползват от красотата си, в хубавия смисъл на думата, ако мога да го кажа. А там има ли това залитане по хиперголемите бюстове, така хиперголемите джуки? Не е масово, но и там го има. И там го има. Аз съм на принципа, че всеки трябва да прави това, което го прави щастлив и което му харесва. Ако мога тук да си позволя да кажа, не толерирам, когато млади момичета залитат в тази посока. Когато са дами след определена, така, когато вече са изградени като визия, окей, всеки е свободен да прави каквото иска. А как гледат на любовта в Ливан? Защото знам, че имат страхотни любовни песни. Всичко е любов. Всичко е любов. И в Ливан и навсякъде по света, да, те са гореща нация. Действително, че ливанците са с гореща кръв, много гореща кръв, много любов във всичко, любов към семейството, любов към храната, любов към живота, любов към децата. О, прекрасен финал на нашия разговор. Виждам, че ти си донесла моята книга, която също е едно пътуване. Прекрасна. Само, че пътуване в любовта. И един пътеводител и с любовните маршрути в София. И аз си направя аз автореклама за София, адресите прекрасна на любовта. Искаш да ти я напиша. Да, много ще съм ти благодарна. Ами, освен да ти напиша на Анелия, пожелавам ти да изживееш една разтърсваща любов поне още три пъти. Благодаря ти от сърце. Щом ти ми го пожелаваш, ще ми се случи. Много ти благодаря за това гостуване. А пък вие бяхте с едно апетитно издание на Друмомания. Предаването за пътешествие по здравословната и здравна телевизия Код Хелт. Аз съм Магдалена Гигова и силно се надявам да пътуваме отново следващата събота от 17 часа. Следете и повторенията. Друмомания. Едно имуностимулиращо предаване.